И какво са хора, аз съм Мъжда, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с един огромен епизод на кариерата ни с Левски. В днешното видео ще играеме матч срещу ЦСКА, дерби срещу ЦСКА София и веднага след това ще имаме гостуване, последен матч от групите ни на Лигата на конференциите, гостуване на Астън Вила, пряк матч, който ще се борим за първата позиция в групата, след като имаме гостуване на Ботев Враца, домакинство на ЦСКА 1948, между другото, ако не се лъжа за първенството, двете ЦСКА са единствените отбори, които успяха да ни бият, да. Така че имаме да си отмъщаваме днес, буквално двете ни единствени загуби за първенство са срещу да двете ЦСКА-та, срещу които ще играем в днешно видео и още завършим епизода с гостуване на Спартак Варна, а вече на следващия епизод отваря трансферният прозорец, така че хора, искам много мощни трансфери да пишете долу в коментарите и да кажете какво бихте искали да привлечеме към клуба. Най-рядно ще направим някакви продажби, имаме 25 000 лева като бюджет и 16 лева заплати. 16 евро заплати имаме, така че пишете в коментарите какво искате. Така че хора, ако искате още епизоди на кариерата ни с Левски, праскайте мощно палеца нагоре на видеото и се абонирайте за канала, наистина хора. Много ще ви благодаря наистина, ако се абонирате за канала, страшно много ще ми помогнете наистина по този начин. Така че нека да видим сега какво ще направим срещу отбора на ЦСКА, които ни биха в предния матч май с един единствен удар. Така че да видим дали ще можем да си вземем реванш. Ето как изглежда и класирането. Намираме се на две точки пред Лудогорец. Така че Ботев и ЦСКА са доста далеч от битката за титлата. Така че за момента ми се струва, че време е за дерби между Левски и ЦСКА. Най-голямото дерби в България, няма по-голямо просто. Наистина атмосферата ще бъде просто уникална. Така че наистина ще бъде безкрайно, безкрайно интересно. Какво ще се случи в този матч? ЦСКА са четвърти в класирането на 11 точки от нас. Левски излиза за победа. Левски иска да си вземе реванш за загубата, която допусна по-рано през сезона. Така че нека да видим какво ще направят сините. Най-доброто сме извадили. Рикардини изглежда вече се утвърди като резерва. Патрик Фолер като титуляр просто. Фолер наистина се представя много добре и няма как да го ставим на резерва. Така трябва да мислим, че го и продадем. Защото е 84 оверал. О, виждаме! Най-добрата атака срещу най-добрата защита в цялото първенство, така че искам само да припомня, че това го бяхме видяли срещу Арда, обаче след матча изглежда вече Арда не са имали най-добрата защита, защото отнесоха 4 гола. Така че дали нали ще последва същата съдба и за ЦСКА, но трябва да помислим дали ще продадем Патрик Фолер, защото наистина е много скъп и мога да вземе доста приходи от него определено и да направим супер могъщ отбор. Възможно сега за Левски. Паща има там към Адриан Краев, Патрик Фолер е с кълбото, Патрик Фолер, Фолер е на хубава сега, Фолер стрелява, Фолер! Спасяване отново на вратаря на ЦСКА отново, спомняме си в първия матч, направи матча на живота си вратаря на ЦСКА, така че да видим дали и сега ще направи матча на живота си, обаче това май вече е Босато. Първия матч май беше Евтимов, сега е Босато, така че да видим пък какво ще направи, той стадион е пълен до дупка, виждаме и гостуващия сектор, изпълнен с червени фенове, центриране там. Вендерсън това нещо успели да вземе топката, не е контратака за ЦСКА. Кръстев. Георги Йонов сега по крилото, Георги Йонов шанс за ЦСКА. Възможно центриране! О, това е гол! Какво се случи тук 1-0 за ЦСКА? Какво стана в щитата на Левски? Какво направиха тук сините? Хосе Кордова ли е големия грешник, ми се струва, да. 1-0, кой отбара за гол, не знам кой е това, но 1-0 за червените. Огромна грешка в защита на ЦСКА и дербито почва ударно. Хосе Кордова ли тук? Да, какво направи Хосе Кордова? Какво направи Хосе Кордова тук? Уоу. Безобразно се представи тук Хосе Кордова и дербито започва просто ударно, което дава предпоставки за много голове. Уау. Един на ужасно начало за Левски. О, каква грешка на Хосе Кордова? Втора безобразна грешка на Хосе Кордова. Ще го извадим от игра, ако продължава по този начин, но прекрасна намеса тук на Кордова. Много рискована намеса, но добра намеса в крайна сметка. Браво на Хосе тук предотврати, може би втори гол. Шанс сега за Левски обаче. Патрик Фолер. Патрик Фолер е с колото. Патрик Фолер. Какво ще направи Фолер? Подава към Уилтън. Уилтън сега е с колото. Уилтън. Уилтън на хуба. Уилтън стрелява, Уилтън намеса. Роналдо сега там. Роналдо се обръща. Роналдо на хуба, няма на кой да подаде Роналдо. Шанс сега там, подаване ще има ли? Не. Много динамичен мач, наистина много положения. Това искат да виждат феновете.
И Калян Кръстев, който има 8 гола. Уау! Кой е Калян Кръстев, бе, човек? А това не беше ли Корнера, бе? О, това е огромна грешка. Шанс 2-0 за ЦСКА. Какво се случва? Какво се случва с защитата на Левски? 2-0 в 37-та минута на мача. Каква грешка в защитата на ЦСКА, в защитата на Левски? Кошмарно просто. Просто кошмарно взривява се гостуващия сектор. Дали Левски има силите да обърне? Кой сега сгреши там? Кристиан Димитров просто го преминаха покрай него като конус. Не успя тук и Пламен Андреев да направи нищо. Това е 2-0. Кошмарен матч за Левски наистина. Кошмарен матч за сините. Паза Патрик Фолер. Патрик Фолер сега. Обръща Фолер. Стрима Фолер. Рао на меса. Солидна защитата на ЦСКА. Доста по-солидна от тази на Левски в този мач. Тук топката е за Роналдо. Роналдо! Прекрасна изява там. Левски просто не може да създаде някаква 100% ситуация. Отправяме някакви изстрели, но липсват чистите голови ситуации. Шанс за Левски сега. Топката е за... Не знам кой е това. Пас там ще има ли? Не. Левски ще трябва да промени нещо корено през второто полувреме. Грешкато голяма защита. О, съдята! Съдята! Безобразно отсъждане тук буквално. Излизаше в страхотна ситуация отбора на Левски тук. Кошмарен момент за Левски отново! Кордова се намесва! Шанс за ЦСКА! Удар! Най-сетне ЦСКА не вкараха като отправиха удар. Вау! Нали сега може и Левски да вкара най-сетне като отправи удар? Това е големия въпрос. Защото сините имат положението, имат изстрелите, но попаденията ги няма! Фолер на хубава стрела! Фолер! Гол! Левски се връща в матча в 56-та минута! Най-сетне сините реализират! Фолер, вземай топката, бе! Абе, вземи е топката, бе, Фолерчо! Фолер си подритва там топката. 2-1 Левски се връща в матча. Каква драма само на Герена. И най-сетне Левски реализира вратата на ЦСКА. 2-1. Гол за Левски. Каква драма само наистина. Какво ще се случи до края на матча? Наистина е безкрайно интересно. Стадиона се изривява. И тук вратаря Босато можеше на размина му се наистина. На много малко му се размина на Босато да спаси. Тук Фолер просто се утвърждава като звездата на отбора просто. Заедно с Уелтън Фелипе. Но определено бих казал, че вече Фолер е по-голяма звезда от Уелтън Фелипе в нашия клуб. Просто трябва да се замислим наистина сериозно. Дали ще го продаваме Фолер. Да ги да вземе солидни милиони, много милиони наистина. Наистина за много милиони става на въпрос. Или ще го използваме! О, тук трябваше да бъде подадено към Фолер. Не се получи шанс сега за Левски. Не. Това трябваше там да е пас към Фолер преди малко. Ако това беше пас към Фолер, му ставаше страшно наистина. Огромна драма наистина. Но трябва наистина да се замислим много за Патрик Фолер, защото определено наистина много голяма роля играе той за клубония. Ако го махнем, какво ще стане с състава ни? Кой ще бележи попадения? Виждаме, че Рикардиньо почти не бележи попадения. Феновете на Левски са се ентусиазирали и виждат, че сините натискат 6 гола за Патрик Фолер в 14 мача. Прекрасно изпълнение наистина на Патрик Фолер тук. И Левски мечтае за изравняване на резултата. Да видим ли това, че се случи. Контратака за сините! Сините тръгват напред. Чочев там нищо не направи. Чочев ще бъде изваден от игра. Стефанов ще влезе в игра. Нищо не прави Чочев в този матч. Така че го вадим от игра. Георги Русев, дали да го вкараме да се раздвижи малко? Не знам, нямаме. Няма и пак чак някакви такива колосални. И Митков ще вкараме в игра. Просто и Марин Петков нищо не прави. Кога в Фаталия малко куцов това в този матч. Но нямаме просто някакви такива колосални смени, някакъв футболист, който да влезе и да мога да ни реши матча. Страшно става тук. И намеса на Пламен Андреев. Ключово спасяване. Най-сетне Пламен Андреев прави спасяване с ЦСКА. И Левски трябва да се съвземе и да вкара изравнителен гол. Наистина важно е това Левски да не губи. Скачите там. О, какво спасяване на Пламен Андреев. Е, ЦСКА си надиграва Левски в този матч. Няма какво да кажем просто. Или поне в последните минути цялост в матча все още не можем да кажем как ще завърши матч и да видим Левски. Може да направи в много мощен натиск, но Пламен Андреев ни вади тук. Пламен Андреев с извънземно спасяване в тази ситуация. Паза Уелтън. Уелтън Фелипе, топката е за Патрик Фолер. Патрик Фолер сега там. Най-силните футболисти на Левски се комбинират. Сега шанс за сините. Асен Митков е с топката. Митков. Пас към Патрик Фолер. Какво ще изобрати Фолер? Фолер се обръща там.
Фолер търси пруката, подава към Асен Митков. Митков сега там. Шанса Левски ще има ли? О, този пас, ако беше преминал. Ставаше страшно за ЦСКА. Късмета за сините липсва. Левски трябва да направи нещо. Пас за Роналдо. Роналдо е стопката. Фолер е сега с комото. Пас там ще има за Роналдо. Роналдо на хубав шанс за Левски. Роналдо! 2-2! Левски изравнява! 2-2 в 90-та минута! Роналдо отново е големия герой за Левски в последната секунда на мача! 2-2! Невероятна драма! Левски намери силите! Левски намери силите от този мач! Левски намери сили! Да отбележи Роналдо! Отново е големия герой за Левски! Невероятни нерви показват сините! И показват наистина шампионски менталитет! Левски успя да се измъкне от почти невъзможен матч. ЦСКА играше наистина много силно. Много силен наистина матч между Левски и ЦСКА. Това искат да виждат феновете. Тръгвай там, тръгвай, тръгвай. Шанс за Левски. Дали сините не могат да спечелят матча? Възможно за Левски. Оу, не, този пас не мина. И това може би ще бъде всичко от сблъсъка. Или пак не. Съдята ще даде шанс за ЦСКА. Йомов сега на хуба. Оу, какво става там? Пасяване на Пламен Андреев. Невероятен Пламен Андреев. Аз лично бих дал играч на матча на Пламен Андреев. Това беше невероятно спасяване, което спасява Левски от загубата. Пламен Андреев е героя за Левски в този матч. Какъв матч само за Пламен Андреев? Той трябва да спечели играч на матча, ако Левски тук оцелее. Шанс за ЦСКА. Топката трябва да бъде изчетена. Съдята трябва да свири край. И го прави най-сетне. Две минути се играеше повече от отсъденото и Левски успява да се спаси срещу ЦСКА. Какъв матч само между сини и червени, наистина страхотен сблъсък, наистина. Страхотно дерби между Левски и ЦСКА. Пламен Андреев за мен заслужава играч на матч. Роналдо също отново е герой. Патрик Фолер демонстрира и той класа си. Невероятни сините. Показаха наистина, че не се предават до края. Време е сега за огромен матч срещу Астън Вила. В интерес наистина, ако искаме да станем първи в групата, вече сме се класирали на финали за 100%. ЦСКА също има шансове и доколкото знам Лудогорец тук в Лига Европа и те имат шансове, играят буквално и двата отбора срещу преките си конкуренти за второто място. Но пък ако Лудогорец завършат трети, ще дойдат в Лигата на конференциите. Така че представете ли си Левски, ЦСКА и Лудогорец в Лигата на конференциите на финали? Ще бъде много интересно, но ако Левски иска да завърши първи в групата, трябва да вкара 4 гола във вратата на Астън Вила. Трябва да биваме буквално с 4-0 Астън Вила, понеже те ни биха с 3-0. И трябва в преките мачове да сме по-добри от тях, ако искаме да станат някакви работи, което е невъзможно. Но пък защо Левски просто да не излезе отворено, да се надиграва с отбора на Астън Вила. И защо пък да не постигат нещо си. Ще видим какво ще стане наистина. Патрик Фолер с 3 гола в последните 3 мача ще бъде пълен до дупка в Вила Парк наистина. Наслада за окото е Левски да играе на този стадион. И то за Лигата на конференциите, огромен матч наистина за Левски на Вила Парк в Бирмингам. Левски ще има много, много тежка задача срещу отбора на Астън Вила, който се представя много силно в висшата лига. Виждаме на вратата на Астън Вила и световният шампион Ени Мартинес, който спечели и най-добрия вратар за тази година, така че наистина ще бъде безкрайно, безкрайно интересно. Виждаме и синята агитка. Виждаме и синята агитка наистина на слава за окото са тези матчове. И се надяваме, че Левски ще може да помечта и за Шампионската лига. За такива мачове и в Шампионската лига до година. Виждаме това. Дани Инкс ли е, бе, човеч? Дани Инкс, те излизат с най-доброто ми се струва. Астън Вила, защо пък да не излизат с най-доброто? Астън Вила отбор, който иска да печели всеки един мач, така че... Виждаме тук и Еми Мартинес, който е просто невероятен. Минкс виждаме с капитанската лента. Така че Левски има много, много, много тежка задача. С този матч Левски ще покаже докъде е достигнал с развитието си. Дори сините да не завършат първи в групата, нека да направят едно достойно представяне в този матч и да покажат, че могат да се противопоставят на големите отбори, тъй като в предния матч, що Астън Вила, не видяхме това. Уоткинс, Инкс, Сансон, Дъглас Луис, Магин, Минкс, топ половината им отбор го знаем. Мати Кейш виждаме, Мартинес, Педроза, направо уникален отбор има Астън Вила. Няма футболист, който да не знаем в този отбор. Това е просто огромният отбор на Астън Вила. Левски наистина има много, много тежка задача. Астън Вила ще търси пълен актив от 18 точки. Астън Вила е на път да направи
6 победи от 6 мача в групата. Така че дали Левски може да спре англичаните от тази серия, дали Левски може да направи нещо наистина много, много трудно. Естествено, сините излизат с най-доброто, с което разполагат. На вратата ще бъде Пламен Андреев, от ляво Цунами, от дясно Петрис, двойка централни щитници Кристиан Димитров, Хосе Кордова в халфата линия, Адриан Краев, Чочев, Марин Петков. Атаката е естествено обичайните за подозряни. Уелтън Фелипе, Роналдо Сантош и Патрик Полев, който наистина е голямата ни надежда в този матч. Нека да видим какво ще направят сините. Време е за огромен матч наистина за Левски. Може би най-тежкият матч от началото на кариерата ни. Гостуване на Астън Вила. Начало на матча. Уелтън Фелипе тръгва по крилото. Уелтън Фелипе. Добро начало тук на сините. Уелтън Фелипе добре овладя. Подаване сега там. Топката е отнета. Левски ще се надиграва с Астън Вила. Няма причина сините да не пробват нещо повече в този матч, защото какво има да губят сините? Дори да загубят, нищо няма да стане. Но пък ако спечелят, могат да спечелят наистина много, така че този матч за Левски наистина само един бонус за доброто представяне, което сините направиха до тук през групата фаза. Невероятен пас наистина. Това беше наистина фамозен пас. И тук шанс за Астън Вила. Пас там сега шанс. Астън Вила без някакви толкова сериозни положения, така че бих казал, Левски се противопоставя успешно до тук на отбора на Астън Вила. Шанс сега Патрик Фолер. Пас там има сега за Марин Петков. Марин Петков там! Подава към Фолер! Фолер ще трябва там! Ау! Какъв пропуск на Патрик Фолер! Недопустим пропуск на Патрик! Ау! Трябваше да насочи с десния си крак Патрик Фолер тук и това може би ще да е и на нула. Левски пропусна да поведе на Астън Вила. Огромен пропуск в 24-та минута на матча. Сините влизат с добро настроение от матча с ЦСКА, тъй като 2 на 0 да успееш да изравниш то в последните секунди на матча наистина. Сините с доста добро настроение след матча с ЦСКА. Шанс обаче за Астън Вила и това е 1 на 0. 27 минута Левски пропусна да открие и Астън Вила го направи. 1 на 0 в 27-та минута наистина безкрайно неприятно. Просто класата на футболистите на Астън Вила е нереална. 1 на 0 за Астън Вила. Дани Инкс е голмайсторът. Може би може и по-добре да се намеси Пацо Тигъра, но нека да не оценяваме и това, което направиха защитниците ни. Те нищо не направиха, така че не мога да обвиняваме тук просто Пацо Тигъра. 4 гола в 5 мача на Дани Инкс. Сините просто не могат да вземат притежанието на топката. Астън Вила владее и си прави каквото си желае. Просто нивото на Астън Вила е прекалено високо. Астън Вила си прави каквото си желае. Този пропуск на Патрик Фолер беше наистина голям. В момента наистина мисля, че всички осъзнаваме колко голям беше този пропуск на Патрик Фолер. Левски отново е поставен в същата ситуация като в предния матч. Но ми се струва, че тук ситуацията вече е къде-къде е по-невъзможна да изравниш на Астън Вила. Жалко наистина за сините. А пък на почивката ЦСКА води с 0 на 1. Над Бодю Глимт, а пък Хайдук Сплит се затвърждава трето място, което няма никакво значение. Наистина буквално абсолютно все тая. Дали ще завършат трети или четвърти, и трето място нищо не дава. Така че абсолютно не се тая, но пък ЦСКА има голям шанс да завърши втори в групата си и да отиде заедно с Левски на финали. Ще видим естествено отгоре с какво ще направи в Лига Европа и дали ще отиде в Лига Европа или в конференцията, или пък никъде. И това го има в играта, така че да видим наистина какво ще стане. Единственият отбор, който за момента на 100% си е гарантирал финали, е Левски. Каквото и да стане в този матч, с 10 на 0 да ни бият и с 100 на 0 да ни бият, абсолютно се тая е. Но пък сините ще се пробва да направят нещо невъзможно. О, това може би ще бъде трети гол. Пламен Андреев тук тръгна да излиза. Спасяване на Пламен Андреев. Дали отново Пламен Андреев не запазва Левски в матча? Защото сега сините остават в играта. При 3 на 0 вече тотално всичко приключва, но пък сега пък ако сините върнат един гол, до края на матча имат предостатъчно време да направят някакво чудо. Уелтън Фелипе с топката. Уелтън. Трябва да има подкрепа Уелтън от този отбора си, за да направи нещичко. Уелтън Фелипе. Пас към Патрик Фолер. Фолер! Удар в Фолер! О, не. Намеси тук на защитата на Астън Вила. И това ми се струва обаче, че ще бъде. А, не. Няма да е директен червен картон. Все Кордова получава картон, но Левски наистина трябва да направи нещо в следващите 10 минутки, ако иска да помечтае. И това е шанса сега! Марин Петков! Пас към Роналдо! Роналдо е с топката сега, Роналдо със скоростта си! Може ли Роналдо да направи нещо? Роналдо по крилото! Роналдо трябва да получи подкрепата!
Шал за Левски! Пас към Фолер! Фолер сега! Кройф! Кройф стреля! На места на Еми Мартинес! Може би трябваше това да е Фолер и щеше да стане страшно, но не! Ао! Дари Кройф тук не може още малко да се приближи. На месата тук на Мартинес е солидна. Левски сега ще има корнер. Центриране към Патрик Фолер. Той стреля! Греда за Левски! Е, Сиите определено правят по-добър матч от първия, в който просто отнесоха 3 гола, 3 парцала, които буквално нищо не направиха сините. В този матч имаха едно положение, това е всичко. Този матч обаче е съвсем различно. Сините удрят и Греда. Левски заслужаваше да вкара поне едно попадение в този матч и ми се струва, че все още има шанс да го направи. Петрис тук сега. Изглежда вече Астън Вилла са доста разконцентрирани. Пасите за Уелтън Олд. Дали ще успее да го стигне Уелтън? Струва ми се, че да, че да! Шанс сега там! Уелтън Фелипе Рахула! Уелтън! Пас там за Краев! Краев ще стреля ли? Краев! Нищо не направи Краев тук, наистина! Не е най-силният матч на Краев това определено и в последно време наистина не се представя много добре Адриан Краев. Шанс сега за Астън Вилла. Добре, шанс сега ще има за сините. Могат ли нещо да изобратят наистина? Сините. Пас там. Краев. Марин Петков. Фолер. Патрик Фолер. Уелтън Фелипе. Уелтън! Спасяване! Удар! Гол! Левски вкарва! 2-1 Левски се връща в матча. Не бе, взема топката. Какво прави, Маринчок? Това е гол за Левски, обаче 2-1. Има ли шанс за Левски да направи чудото? 86-та минута. Левски просто го заслужаваше. Левски просто заслужаваше да вкара гол в този матч. Наистина сините го заслужаваха, ще има промени. Успяха да зарадват с едно попадение тука. Гостуващия сектор, който се взривява 2-1, дали Левски има някакъв шанс. Марин Петков реализира. Уелтън тука направи страхотен пробив, страхотен изстрел, но вратаря Еми Мартинес спаси и показва своята класа, но Марин Петков на празна врата. Нямаш как да сгреши. 2-1 Левски се връща в матча. Нека да им смени. Смени трябва. Краев нищо не прави, човече. Краев нищо не прави. Ще вкараме Стефанов, ще вкараме и Митков. Да видим какво ще стане. Левски трябва да помечтае. Левски има няколко минути, в които да помечтае. Една последна атака ми се струва, че могат да имат сините, с която да направят чудото на Вила Парк и да смълчат целия стадион. Няколко минути наистина до края. Левски трябва да направи всичко по силите си. Включваме преса, включваме всичко. Една атака на Левски е нужна, за да здриви половин България. Да видим, има ли този шанс Левски или о, това е страшно. Шанс за Астън Вилла! Ай, какво сяда на Пандрев? Колко минути продължение? 2 минути. 2 минути за мечтаене. 2 минути за мечти. Уелтън тръгва напреде. Ще има центриране. Трябва топката да бъде подана към Уелтън и е. Уелтън Фелипе сега тръгва. Уелтън Фелипе. Съдията трябва да не свири край. Шанс за Левски! Това е края на матча. Жалко. Жалко, но много достойно наистина представяне на Левски. Много достойно представяне на сините. Сините заслужават единствено и само похвали. Да направиш такъв матч с отбор, който играе в Висшата лига. Отбор, който би Ливърпул с 7-2. Наистина, Левски може да бъде много горд от своето представяне. Въпреки всичко сините са на финали на лигата на конференциите. Луда радост за феновете на Астън Вилла, които разбраха, че Левски не са просто някое случайно отборче, което ще дойде тук и ще отнесе 7 гола. Не. Това на един Левски направи много достойно представяне. Много силен матч за Левски. А какво ще да стане, ако Патрик Фолер беше вкарал точно ето това попадение тук? Тук трябваше просто Патрик Фолер да стреля с десния крак. И това струва ми се щеше да е 1-0 за Левски. Жалко наистина. А пък ЦСКА се класира на финали на лигата на конференциите. Така че наистина виждаме поне 2 отбора до тук със сигурност на финали на европейските турнири. И сега ще видим и Лудогорец естествено какво са направили. Лудогорец са втори ще играят в Лига Европа. Лудогорец печели с 1-3 от Мидтиланд. И имаме цели 3 български отбора, които ще играят на финали. Лудогорец ще играе на финали на Лига Европа. Левски и ЦСКА ще играят на финали на Лигата на конференциите. Много достойно представяне. Отборските отбори наистина. О, получаваме 4,5 милиона евро заради продължаването ни в груповата фаза на Лигата на конференции. Струми, че следващия сезон наистина ще имаме голяма финансов буст. Доста пари, така ще получим тук целта ни за сезона. Това не го прочетахме между тук през кариерата.
целта ни, която ни е дадена от ръководството, да спечелим, да станем шампиони и да стигнем четвърт финалите на Лигата на конференции, това е малко така голяма цел, а ми се струва, че жребия се е изтеглил обаче. Защо ми се струва, че жребия се е изтеглил? О, ето го жребия! Рапид Виена! Рапид Виена! Дали в следващия епизод? Не в баш следващия епизод, но... Рапид Виена е съперника на Левски. Време наистина за голям матч в Враца. Ако не се лъжа, ги бихме с 3 на 2 на Гирена. Поведохме ги с 3 на 0 и стана 3 на 2. Така че доста интересен матч се случи. Не съм много сигурен, мисля, че 3 на 2 свърши матча ни. Така че Ботев Враца определено показва, че не е отбор за подценяване. Така че ще видим какво ще направи Левски в този матч. Задължително победа го на цените. Паска ма Роналдо, Роналдо сега на хубава Роналдо Сантош, който вкара безценен гол срещу ЦСКА София, за да ни спаси от загубата. Пас там към Илиан Стефанов, Стефанов, Русев, невероятна атака на Левски, невероятно наистина. Тук представяне на сините, пас там трябва да има гол! Левски е длъжен да вкара! Какво спасява е на вратаря на Ботев Враца? Невероятна навес тук на вратаря на Ботев Враца, успяха да оцелят врачани. И Русев тук пропусна на топката, така че нямаше да влезе, ще отиде в градата. Топката е за Роналдо. Роналдо наистина е невероятна класа. Роналдо наистина... В началото на сезона го подцених, с първите мачове не беше особено добър за нашия клуб, обаче... В последно време просто много важни ключови неща прави, ключови асистенции, ключови голове. Спасявания във важни мигове, така че определено Роналдо е супер ценен футболист за нашия отбор. И продължава да го демонстрира, просто Роналдо е невероятен шанс, сега за Левски ще има центриране, тук прекрасен пас на Роналдо! Невероятен пас на Роналдо Сантош! И това е 1-0 за Левски в 19-та минута на сблъсъка. Гол ми се струва, че е на Асен Митков, точно така. Прекрасно центриране истина на Роналдо. Пореден ключов пас на Роналдо. Поредно отиграване на Роналдо, за да помогне той на отбора. Невероятен Роналдо просто. Какво направи тук Стефанов? Удар за... каква намеса само на Пламен Андреев. Браво на Пламен Андреев, наистина. Пележи страхотно израстване, Пламен Андреев направи много ключови спасяния, защото аз съм била, с които реално спасяние ни запази в матча. Запази ни в матча, успяхме да върнем гол и да помечтаем за няколко минутки за някакво чудо срещу аз съм била. Така че наистина и също ЦСКА ни запази там, вече успяхме пък да изравним, така че Пламен Андреев наистина израства страшно много. Русев, който нищичко не прави човека. Вложихме една турба пари за него. Около 1 милион лева платихме за него, за да го привлечеме. Нищичко не прави Русев. Толкова полезно за клубът ни. Надявам се, че ще му дадем естествено време. Ще му дадем, сега купили сме го, ще му дадем време. Поне до края на сезона да направи каквото може и там вече да си правим изводите. Шанс за Ботев Враца! Страни, Ботев Враца натиска. Пас за Роналдо, ще стигне ли този пас? Роналдо ще има центриране, прекрасно центриране на Роналдо! Но този път пропуск. Този път топката не влезе. Шанс за Левски сега. Стефанов, удар на Стефанов! И това е пропуск. Левски и Ботев Враца правят доста интересен матч, бих казал. Домакините показват, че няма да се дадат без бой. Левски също създава положение, така че доста интересен матч. Който сега тук съдята, защо не свири край, мина вече минута и половина. Две вече даже съдята все още не е свирил край. Това дава шанс на Ботев Враца да допусне. Левски да допусне гол, но край на първото полувреме. Пас към Георги Русев. Русев сега подаване към Рикардиньо. Рикардиньо. Пас към Асен Митков. Митков може да вкара втори гол, да! 2-0 за Левски. Прекрасно. Отиграване на Асен Митков и той успява да реализира второто попадение. Ще му даде шанс за хеттрик на Асен Митков в тази 55-та минута на матча. Благодарение на това негово второ попадение. Асистенция, ако не се лъжа на Рикардиньо, нека да погледнем тук. Това е Рикардиньо с топката. Да, подава към Митков и Митков много хладнокръвно завърши. 2-0 за Левски. Задачата на Ботев Враца вече става много сложна. Става такава, каквато беше на Левски, защото аз съм била. Буквално такива са шансите на Ботев Враца да изравнят на Левски в този матч. Шанс за Ботев Враца! Пламен Андреев отново е на ниво. Браво на Пламен Андреев наистина. Каквото имаше да спаси в този матч, го спаси. И благодарение на него Левски остава тук с 2 гола предина. Прекрасна изява на Пламен Андреев, капитанът на Левски.
От еврат са натиска сините, изглежда просто иска да си затворят матча! Спасяване на Пламен Андреев! Боте врат са надиграва Левски и тук заслужава да вкара гол и го прави. Боте врат са наистина надиграва Левски в последните минути и това е 2 на 1. Левски е недопустимо да допусне изравняване в този матч, но предостатъчно минутки имат Боте врат са тук. Огромна тъпотия от Келиан Вандеркап. И това е 2 на 1. Гол за Боте врат са. Това трябва да е шко от сблъсъка, ще даде ли един последен шанс за Боте врат са, обаче сега изглежда да. Това е много неприятно, Левски трябваше да задържи топката. Шанс за Боте Враца! Възможно съдята трябва да свири край! Защо не свири край? Защо съдята не свири край? И най-сетне свири край! 3 минути след като изтече добавеното време, Боте Враца наистина показа зъби. Боте Враца показа, че се бори до края, но Левски успя да вземе много ценни 3 точки с резервния си състав. И Левски взема много ценни 3 точки, които се запазва на първата позиция в класирането. О, това е грешка! Това е грешка за Лудогорец! Лудогорец стъпва на криво срещу Арда Кърджали, които са 6-ти, да. Арда си солиден отбор, най-добрата защита в първенство, така че не е случайно това. ЦСКА 19-48 са 5-ти и те могат да се борят за титлата реално, ако ни бият сега. Но пък тук вече ми струва, че ти си отмъстиме. Трябва да биеме задължително отбора на ЦСКА 19-48. Те ни биха реално ЦСКА и друг ЦСКА са единствените отбори, които... Няо, това е жребия! Единствените отбори, които ни биха, ето го жребия! Тук ще видим са Левски София, нали? Да, ето! Левски София! Нека да видим първо в Шампионската лига, финалите на Шампионска лига. Виждаме някакви дебита, Реал Мадрид, Борусия, Дортмунд, Юнайтед, Милан. Не виждаме някакви чак толкова големи неща. Динамо Киев са пък на финали, Лил също са на финали, интересни имена. Нека да видим сега за Лига Европа, с кой са се паднали Лудогорец. Лудогорец игра... О, Лудогорец са напред! Лудогорец буквално са напред! Лудогорец получава, може би, възможно най-буквално лекия съперник. А това има някакви си Соласк. Че честно ви кажа, не съм много уверен, че съм ги чувал. Соласк. Какви са тия Соласк? Честно ви кажа, май те самите не знаят кои са. Тука бих казал, не си най-лекият съперник. В сравнение с Атлетико Мадрид, Франкфурт, Барен, Мюнхен отиват в Лига Европа. Аякс в Лига Европа, Марсилия, в сравнение с другите отбори, определено Лудогорец. Мога се радва, че няма да играе срещу Барен Мюнхен. О, нека да има тук наистина какво се случва. Левски София срещу Рапид Виена. ЦСКА София срещу Фенербахче. Левски определено с по-леки съперник, но Левски определено пък беше и по-доминантен в групите. Бихме всеки един отбор, който не се казваше Астън Вила. Дали се опочихме много жестоко на Астън Вила. Във втория матч, но пък виждаме някакви Уотърфорд. Да ни беше дал едни Уотърфорд, наистина ще да ни е наистина прекрасно, но пък струва ми, че това всъщност отборите, които са отляво, са отборите от лигата на конференциите, които са свършили втори, отборите, които са отдясно, са отборите, които са свършили трети в Лига Европа, така че добре, добре. Левски и София излиза с най-доброто също състава на ЦСКА 1948, за да търси задължителна победа, въпреки че са пети в класирането, въпреки че са единственият отбор заедно с ЦСКА София, които са ни побеждавали през този сезон. Трябва просто Левски задължително да спечели, домакини сме, така че трябва да търсим победата. Наистина, ако искаме да ставаме шампиони, да мечтаем за групова фаза на Шампионска лига, дори на Лига Европа поне през следващия сезон. Левски трябва просто да печелиш тези мачове. И реално истините мача, които може да си позволяваме да не печелиме, защото Лудогорец, защото ЦСКА, там някакви хиксове, ако завъртам, айде ще Ботев Пловдив. Така че наистина ще бъде много интересно. Ботев Враца видяхме, че са пети срещу най с отборите, които бележат най-ново попадение, така че не случайно ни натиснаха толкова жестоко в предния матч. Ето, че няма случайности. Левски взе с най-доброто. Уелтън Фолер, Роналдо, Левски търси се задължителна победа. Това е шанс за Левски и Марин Петков! Марин Петков с левия крак и едно за Левски в следната минута! Прекрасно попадение на Марин Петков! Ударно начало за сините в тази среща! Това, което трябваше да направи в предния матч, то всъщност в предния матч. Не може спомня, че ние майки поведохме всъщност. Така че... отново ги повеждаме. Но това вече си е... Не, просто играме много, много трудно играме в ЦСКА 1948 и в закупата си спомняте, че ни водеха пак с 2 на 1 и вкараха в последната секунда Патрик Фолер ни измъкна, за да биеме на продължения, за да може да отстраниме след това отбора на Славия отново на продължения и сега може да сме на полуфинала за купата срещу Лудогорец, така че наистина много тежки съперници, доста конкурентна първа лига, виждаме силни отбори наистина, които се борят до последно
и стават наистина супер големи мачове. Грешка тук обаче, един втори шамар, ако забиеме на състава на ЦСКА, става сложно, има ли засада тук обаче Фолер? Ало, ако нямаше засада, ставаше 2-0 на 100%. Възможността, ама това е опасно, Кордова се намесва. Шанс сега за Левски да контратакува, Уелтън Фелипе с топката. Левски наистина има достатъчно много време до мачовете с Рапид Виена за лигата на конференция да си направи изводите, кои играчи са. Кои играчи трябва да бъдат подменени и да бъдат купени нови футболисти на тези позиции, за да може Левски наистина да направи едно силно представяне срещу Рапид Виена и да ги отстрани. И да отиде вече там, много сми на финалите на лигата на конференциите, където вече отборите стават къде-къде по-сериозни, за да не се падаме с това Астън Вила само. Защото истина ще е страшно положението. О, това е кошмарна новина! Фолер май е контузен, няма да рискуваме. Не е някаква много тежка контузия, но го вадим от игра. Това е кошмарна новина за Левски. Патрик Фолер е контузен, наистина. По-лоша новина, не мисля, че може да получим. Аз до не си бях помисля, че такова нещо може да се случи. Рикардиньо влиза в игра. Патрик Фолер напуска заради контузия, не е някаква много тежка, не е принудително изкара, но усетил е някаква болка и го вадим на момента. И къде-къде по-зле можеше да падне на земята, да се търкава и да не мога да стане. Това вече е някаква много тежка контузия, която ще го извади с месеци. Уелтън Фелипе обаче тук трябваше да реши матча! Грешка! На Левски тук трябваше да вкарат сините, за да прикачат сблъсъка, особено без Фолер. Стана много сложно, но нека поне да видим как ще играем с усилен отбор. Като 1948 без Фолер. И да си направим изводите, можем ли без Фолер. За да знаем, нали ще го продаваме през зимния трансферен прозорец за големите пари. Пас там сега за Марин Петков. Марин Петков подава към Роналдо. Това трябва да е шут с блъсъка. Роналдо! Подава ли там? О, какво да прави Роналдо? Елементарен пас към Рикардиньо на празна врата и 2-0 за Левски. Какъв беше този пас на Роналдо Сантош? Марин Петков сега нахлува. Няма кой да спре Марин Петков. Марин Петков там плъзга топката! Какво се случва с Левски? Дали пък тук не трябваше Марин Петков да подаде надясно към Роналдо, който сежда на празна врата? Левски пропуска да приключи матча. ЦСКА нищо не играе. Краев. Безобразен Краев в последно време. Не знам какво да го правим, Краев наистина просто не съществува за Колбони. Нито в дефанзивен план, нито нищо човече. Краев сега моли да покаже, че съществува. Отправи изстрел Краев и намеси тук на вратаря. Айде ще му дадем да играе Краев, ще го дадем, сега няма да даваме му шансове естествено. Сега случва се да не си във форма. Уелтън. Стреля Уелтън. Искам Роналдо. ЦСКА 1948 е на път, ми се струва да се превърне в първият отбор, който не е отправил изстрел цял матч. Не съм сигурен дали имахме такъв отбор до момента, но това е време. Време е Левски да вкара и го прави. 2-0 да си и те! Гол, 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 гол! 86-та минута, попадението е на Уелтън, най-сетне Уелтън вкарва. И това е 2-0 за Левски. Безобразно слаб матч за състава на ЦСКА 1948 наистина. Буквално те нямат изстрел към вратата ни. Айде да седмитко ще го пуснем да се поразиграме малко. И той вкара се пак 2 гола на Ботев Раца. И Уелтън най-сетне бележи попадение и той. Браво наистина Левски. Заслужено печели мача, няма как просто човече. Пас там сега за Уелтън. Може ли да стане резултата 3-0? Няма да е незаслужено. Уелтън на хуба Уелтън. Уелтън подава! Шанс! Какво стана там? А, не! Топката не влезе. Късмета отново не е с Левски, но съвсем спокойно сините може да го спечелят този матч с 5-0 поне. Поне 5-0 с оглед пропуските, които направиха сините. Съм 3-1 за ЦСКА и нищо наистина не направиха ЦСКА в този матч. Това е всичко от блъсъка. Абсолютно без никакъв зор да си дават сините, печелят този матч с 2-0. Струм и снистина обаче, че ЦСКА не отправи и един изстрел, наистина искам да го видя това. А, не, 3, как така бе? 3 строка е това, ако ги бяло, фалшива статистика е това. Фалшив отбор, фалшива статистика. О, не, това е много лошо. О, добре, 5 дена, слава богу. Нищо страшно за Патрик Фолер, 5 дена контузия. Може би ще пропусне просто матч с Спартак Варна, които ми се струва, че се намират на... Ай, филинг преди фит, няма да го изкуваме Патрик Фолер. Спартак Варна са на последно място в класирането, така че може би някакъв край на матча да го пуснем Патрик Фолер.
Той ни съобщава, че се чувства добре. Пуснем Билал, Барида и Рая наистина заслужава Билал на първо да пуча малко. Секо Родова ще си почине малко. Стефанов ще продава цъка. Чочев ще играе, понеже не сте представено на ниво и... И тук ще ги продаде просто Олдър и Архангелов, наистина ни трябва просто. Спартак, Варна, отбор, който се бори за оцеляването си, могат ли обаче да се преборят наистина сините братя от Варна? Могат ли наистина, не знам. Първен стадион, все пак подкрепят вярна публика, имат Спартак. Така че наистина, много много интригуващ матч срещу Левски. Който Левски на теория трябва задължително да спечели първия срещу последния в класирането, така че Левски задължен да спечели този сблъсък. Вау, какъв шпагат само! Какъв шпагат сега Билалбари е стопката, Билалбари! Ще има пас към Билалбари, прекрасно, двойно подаване! Билалбари! За малко да вкара! Има ли гол всъщност Билалбари, не съм много убеден. Но ако няма, нека да вкара първият си гол за Левски. След тази голяма контузия, която му се случи, е длъжен просто. Не е длъжен. Искрени се просто на феновете да вкара Билалбари, защото тази контузия го извади прекалено много време извън игра. Това сега е Роналдо, Роналдо! Роналдо! Пазо! Чочев! Чочев стреля! И наново за Левски в 15-та минута Ивайло Чочев реализира! Не е най-честия гол майстор Ивайло Чочев, но успя да вкара сега и това е 0-1 за Левски. Добро начало на сините в този двубой. И Ивайло Чочев успя да реализира отново Роналдо с асистенция. Наистина невероятно представяне на Роналдо в последните му. Кажи речи 10-15 мача. Цунами. Русев е за стопката. Георги Русев сега на хубава. Георги Русев. Георги Русев подава там към Роналдо. Шанс за Левски. Възможност. Митков. Асен Митков. Чочев сега изгуби се от стъртата на атаката на сините. Все пак шанс. Стефанов. Стефанов! Стрела Стефано! Спася вратаря на Спартак! Шанс за Левски! 2-0 за сините! 27-ма минута! Гол на Асен Митков! Браво на Митков! Наистина вкара на гол на Ботя Враца! Вкарва сега и на Спартак Варна! Дали не може да спечели място в стартовия състав на Левски? Да, наистина. Примерно Краев не играе много добре в последно време. Дали пък не може наистина? Колкото повече конкуренция има, толкова по-добре. Митков пък реализира попадения. Така че защо пък да не получи един шанс? Или пък Марин Петков? Не, Марин Петков се цъка, бе, човек вкара попадения. Вкара даже в предния матч от ЦСКА, така че... Браво на Митков наистина. О, това е шанс за Спартак и гол! Първи шанс за Спартак и това е 2-1. Върши се в матча Соколите. И става интересно, но Левски за пореден матч не успява да запази суха мрежа и Ботеврат се върнаха в матча. И Пирин в предния епизод вкараха 2 гола. Левски определено да работи в защитен план. Топката сега е за Роналдо. Роналдо сега тук се измъква, съдята ни дава тази атака и това е шанс за Левски. Ще има подаване на Роналдо към Русев. О, не! Какъв пропуск само на Георги Русев наистина. Трябва да започне да реализира попадение на Русев, пореден прекрасен пробив на Роналдо, но огромен пропуск на Русев тук при 3-1 ставаше почти невъзможен матч за Спартак Варна, но ще има шанс през второто полувреме. А сега за Илиан Стефанов. Стефанов сега на хубава стрела, Стефанов! Пау, защо с левия крак? Защо с левия крак сега тук Стефанов? Трябваше тук с десния, перфектно му беше почти за десния, но той ще стреля с левия. И това е спасяване. Стефанов! Какво изпълнение! Дори аз не го очаквах. Греда обаче Русев! Русев! А, ужасно изпълнение обаче на Русев. Ужасно просто наистина изпълнение на Русев човек. Топката е за Билалбари. Може ли Билалбари да направи нещо? Билалбари стреля! Падна там вратаря. Не успя обаче никой да отиграе. Шанс сега за Стефанов. Стефанов! Удара Стефанов в рикошет! 3-1 за Левски! Късмета тук бе със сините. Крайно време беше Левски да вкара трети гол. Илиан Стефанов го прави, пък автогол. Не знам като какво ще бъде отчетено това. Огромен рикошет наистина на футболист на Спартак Варна, който заблуди вратаря и това е 3-1 за Левски. Нека да видим. Интересно като гол за кой ще бъде отчетено това. Точен мистрол беше истина, но дали това ще бъде отчетено като автогол, не знам просто. Не знам, но всъщност точен ли беше истрела?
Не сме много сигурни с това повторение тук, но автогол може би. Може би автогол, нека наистина да видиме какво ще учите играта. Не, гол на Стефанов, значи ударът е бил точен. Ударът е бил точен и това е 3 на 1, Левски вкарва трети гол. Охте за Роналдо, пас към Билабари, Билабари с кълбото, Билабари подава към Асен Митков. Това е страхотна възможност за Левски. Георги Русев сега, може ли най-сетне да вкара Русев? Пада дуспа! Това ще бъде дуспа за Левски! Кой ще изпълни дуспата обаче? Кой ще бъде изпълнителя? Първа дуспа за Левски, между другото, през сезона изобщо. Не си спомням в друг момент да сме имали дуспа. Уелтън, не, няма за какво да го вкараме в игра, Уелтън. Но Билабари човек ще я изпълни. Мисля, че Билабари е редно да получи своя... А, Андрей, ти е това, човек. Мисля, че Билабари е редно да получи шанс да вкара най-сетне гол за Левски. След завръщането си, отбора дружно му дава дуспата, за да може той да я вкара и го прави! Билабари бележи! 90-та минута Билабари го направи! 4 на 1 за Левски, Билабари се завръща най-сетне за сините! Изключително радостен момент за сините фенове и за Билабари! Той най-сетне вкарва! Взривява се гостуващия сектор! И 1-2-3 Билабари реализира! Страхотна дуспа тук наистина на Билабари, супер хладнокръвно успя да прати вратаря в другия ъгъл и да реализира 4 на 1 за Левски. Една от най-убедителните победи за сините от началото на сезона. И дори Билабари успява да бележи. Браво на Билабари, наистина крайно време беше Билабари да се завърне с попадение. Край на матча сините успяха да разковат състава на Спартак Варна. Може би една от най-лесните победи за Левски от началото на сезона. Но пък естествено Спартак Варна са на последно място и се борят за своето оцеляване. Дано успеят да се преборят. Спартак Варна борят с публика, заслужава да е в първа лига. Но Стефанов с попадение, Бари с попадение, наистина страхотен мач за сините. Така че успяхме да си вземем задължителните мачове в този епизод. Три победи в трите ни задължителни мача срещу Ботевград, ЦСКА 1948 и Спартак Варна. Да, паднахме от Астан Вилла, но се противопоставихме доста добре. Страхотен мач с ЦСКА 2-2 и вече в следващия епизод отварят трансферният прозорец, затова мога да пишете в коментарите какви трансфери, кой да привлечем, кой да продадем, да го пазим ли Фолер, айде по-скоро да го пазим, не знам наистина за мачовете с Рапид да го запазим, да има нападател и вече евентуално, не знам наистина хора, сложна ситуацията, предстои ни в следващия епизод, домакинство на Черно море, другият отбор от Варна, после имаме домакинство срещу Локо София, още един мач в София срещу Славия, домакинство на Хебър и дерби с Лудогорец, гостуване в Разград срещу Лудогорец. А вече в последващи епизод ще има мач с Рапид Виена, два мача, дербите срещу Пловдивските грандове, наистина уникални неща ни предстоят просто, така че ще бъде просто наистина епично в следващият епизод, какво ще се случи. Ако ви е скеф епизода на кривата ни следски, праските мощно палеца нагоре на това видео. Абонирайте се за канала, наистина съм ми много, много благодарен, ако се абонирате за канала с камбанка, за да ме подкрепите да продължаваме да правим такива видеа. Става наистина много интересно в кривата ни следски, така че да хора, това беше това видео. Аз бях Валес, довиждане и до следващия път.